етап, като че ли никой не е склонен от тези партии, които поканихте, има предвид... Ими, значи ще ходим на избори, какво да ви кажа? Демократично... избори. Ами, не знам как имате, да го направим, какво да направим. Имате възможност с ДПС? Ми с ДПС. И с Възраждане, да вкараме Възраждане. С Български възход, с нямаме Възраждане, възможност. Да. Не, няма възможност така. Няма да ни вкарат в това да... Първо, самите Възраждане не знам изобщо доколко имат желание да влизат в управлението. Второ, и да имат желание... Те казаха, че нямат желание. Ние, не бихме, ние по никакъв начин не бихме ги вкарали в управлението в този момент. Той спомена Възраждане. Това беше в понеделник сутринта. Вижте, малко по-късно, същия ден, коментар на неговият лидер, Бойко Борисов, който вече отново коментира темата за Възраждане. Малко по-късно през деня... Ние се нуждаеме не само от правителство, от парламент и затова предложихме неутрални хора. Доказали своята неутралност. Защото ясно е, че ние не се харесваме. Иначе ще сме в една партия. Всяка една партия излиза и на своите избиратели предлага програмата си и след това управлява. С голямо уважение се отнасям към Възраждане. Само че нашите противоречия и много по-лесно би се работило с тях. Защото са сериозни хора. Така, много по-лесно би се работило с тях, защото са сериозни хора. Сенца много ги уважава. Добре, като ги уважаваш и са сериозни хора, защо не работиш с тях? О, имаме идеологически противоречия. Какви са те? Моля. Те са против НАТО. Те не са против НАТО, реално. Атака беше против НАТО, но с Атака можеше, с Възраждане не може. Сега, това за какво говорим? Това потвърждава моята теза. Тук ще отговоря на някои наши съратници, които сега ме питат във Фейсбук, защо се занимаваме толкова с Костадинов. Ами защото е един проект, който е много фалшив и който е създаден за да занули партии като Атака и не само като Атака и всички останали. Тук сега след малко ще говоря и ще кажа за това как трябва да бъдем обединени, ако не си взема урок от вече от тези избори, от цялата, всичко това, което се разви, значи сме много глупави и, как да кажа, не заслужаваме да бъдем в политиката, ако не си взема полука. Та, преди можеше с Атака, преди 2017. А каква е разликата? Идеологически, извинявам се. Аз съм записал своите основни точки на Атака. И ако не е самия Бойко, защото той не обича да чете, но някой друг му е казал, че Атака е против НАТО и той самия ми е казал, да, знам твоите виждания, ти ще си ги така поддържаш, но така, да движим влак. Хубаво е да движим влака. Хубаво, добре, чудесно. Сега обаче изведнъж Възраждане, аз ги уважавам. Те са много сериозни хора, но не мога да бъда с тях. Защо не можеш да бъда, господин Борисов? Какво ти пречи? Покани ги, кажи, добре, ще направим такива неща. Добри за България, нали си голям български патриот? Държавник. Държавник. Те също, ако са големи български държавници и патриоти, ще кажат, добре, значи тогава в името на това... Ние зад гърба ме всякакви други различия, които са в друга сфера. Ако става дума за спасението на България, защото нали за това става дума за спасението на България. Всички говорят за това сега. Значи излиза, че всичко това е лицемерие. Излиза, че сега в момента Борисов излиза и лицемерие, демонстрира лицемерие. Костадинов демонстрира лицемерие, защото казва, той го нарече... А управлението на ГЕРБ престъпно управление. Mm-hmm. Също време гласува с тях. Но той не спомена, че понеже преди време изборяваше кои хора трябва да бъдат в концлагери или да кажем някаква форма на затвори, както той си ги представя. И в изборените името на Борисов не го спомена, понеже той спомена няколко бивши министър-председатели. Борисов беше наречен последния, не беше наречен даже с ясното си име. Спомням си го цяло участие на Костадинов. Беше малко преди изборите. Мисля, че е в BTV. Значи, но това е поредното намигване. Публичното понеже... поведение на Костадинов трябва да бъде тълкувано. Както вчера тълкувахме, как точно направи този скандал с журналистите. Mm-hmm. Там имаше поръчка. Той работи по поръчка. Той въобще е създаден като проект, който аз няма да спра да го повтарям сега, въпреки че тук наши съратници ми пишат, ме ти сега, защото кой мога да се занимаваш с Костадинов. Ами защото трябва. Защото се налага.
Защото когато видя някакъв нещо измамно, менте, аз ще се занимавам с него. Mm-hmm. Няма как, няма кой да ме спре. Няма такава сила, много се извинявам на тия, които се канят да ме спират. Да им кажа, няма да ме спрат. Този проект е измамен. Този човек лъже хората. И аз няма да спра да го повтарям, защото аз съм разговарял с него, аз съм го поканил да бъде част от едно обединение, той отказа. Той е манипулиран, той е дирижиран, той е поставен в едни релси, които се, където конците се дърпат от другаде. Mm-hmm. Да. И по тая причина в момента Борисов айде да намерим архивни кадри, в които той да казва как уважава Атака и че тук са сериозни хора. Кои са сериозните хора? Тези разфокусираните отзад на плакат, дето нямат фокус и не можеш да различиш кой е. Това ли са сериозните хора? Но това е третото поред намигане. Публично. Виждаме, на Борисов, да, виждаме как Борисов подава, намига, подава топката, прави си и така, щафе, котсто му вика, котсто, фамилиарно. Да, все едно в някакво кафене в банка, само че той си е свикнал по този просташки начин да се държи, понеже си, човека си е такъв, уви, не може да израсне. Аз се опитах да му въздействам, но накрая разбрах, че по-скоро ще въздействаш на току-що отрязано дърво пънче, което все пак покарва някакви филизи, отколкото на Борисов. Той си остана един сикаджия, не израсна от това, хоризонта му не порасна. Научи се да пуши пури в късни години, но това не му помогна да стане по-интелигентен. Да. Тоест, той не стана елитен човек, защото много често се чува клишето политическите елити. За да си в елита, ти трябва да имаш натрупване, интелектуално, житейско. Айде, той на години е почти колкото мен, малко по-млад. Няколко път съм му казвал какво би могло да направи, за да стане, наистина, да израсне. Той не слуша, защото той си мисли, че е много върховен. Тогава си мислеше, че е много върховен, тъй като владее структурите, които му носят куфарите, саковете с пари. Само, че това е измамно. Парите са измамно нещо. Днеска ги има, утре ги няма. Днеска се печатат, утре ги спира Федералния резерв или Европейската централна банка, Българската национална банка. Тя даже няма право да печата пари без да получи разрешение. Така че това също е измамно чувство. Аз имам много пари. Не, имаш, но нямаш. Имаш и нямаш. В един момент твоите господари ще кажат, да, ти имаш, знаем къде са и вече нямаш. Какво ще кажеш? Те частичко го правят. Да. По света. Ами те са го правили много пъти и са постъпвали с такива като него. Аз няколко пъти дадох пример с генерал Нориега, но разбира се, за това нещо трябва да се чете, да се връща историята и така нататък, и така нататък. И сега като казвам историята и като казвам, понеже говоря за вътрешно-политическата ситуация, тъй като, нали, Борисов сега иска да излезе човека, който е предложил широко, толерантно е предложил нещата и накрая да излезе, че ПП, примерно, не са приели предложението и те са виновни за новата криза.